Да, биба майки ти. Днеска ще играем Мърдър и мистери. Гигантска изцяло Сливен. Кажи. Да. И можем да ходим чак до центъра на Сливен. Да, в друго село. Даже можем чак 100 км. Да, ама после се върнем след 1-2 часа. 3 максимум. Ако искате да гледате цялото видео в канала на Моето. фен на Renegade Raider, напишете и ще изляза. Или Хюсеин Вейсов. Ако искате, може да ми гледате. Аз ще го кача в моя профил В моя ще го качим. и ще го пратя на Хюсеин. И ние сега заедно са крим. Yes. Ти какво си? Кой аз съм човек? Добре. Какъв си? Човек. Добре. Значи сме приятели. Старт. Ой, почваме! Почваме! Отиваме да се крием. Не бе. Хора, крия са. Играта започна. Има началото вече. Крием се в едно скрито място. Пред какво да знам. Много тако място, ама поне не намират си. Няма да намерят. Да. Може и после да играем кренца. И ти ли ще качваш? Не, ще правя друго нещо. Аз ще пусна песен. И хора, ще го спра, пак пак ще го... Ние сме победителя. Така свършихме, благодаря, че гледахте. Така свършихме, благодаря, че гледахте. Приятна вечер!